Писателят и преводач Кристофър Бъкстън отбеляза своята връзка с България, която продължава вече 37 години. Връзка с вдъхновяващата история на страната ни, темите, свързани с България, хората и писателите. В разговор, илюстриран от истории и поезия, Кристофър Бъкстън сподели повече за вдъхновението, стоящо зад публикуването на неговите романи на английски и български език, както и преводите на класически български произведения и поезия. Сега ви моля за вашите аплодисменти за Кристофър Бъкстън и за неговото вдъхновение на Бъкстън. Now we present Christopher Buxton, and we translated for the night, and his one inspiration, Annie Buxton. I'm actually planning to cheat somewhat because my worry is that if we take a very long time translating every single word in 2 languages, there won't be enough words said. And we want to have time to discuss writing, translation and other issues connected with Bulgarian cultural life. And if anybody needs particular things translated, please let me know. I will do so gladly. Chris can also translate. But we're trying to mainly move in English if we can and translate the extracts from the books which we don't read. Okay, I want to start by singing you a song. Ще започна с един песен. Хайдушки песен, като... Хайдушки песен, bandit, brigand. Haidut is a very interesting word in Bulgarian. It's almost impossible to translate because it carries, of course, the whole mythology, and not just mythology, the reality of Bulgaria's struggle against the Turkish Empire in trying to free itself. And the Haidut could sometimes be somebody who doesn't feed his mother, another great Bulgarian expression, Nekrani Michael. But obviously these songs occupy a very important part in Bulgarian consciousness. Кой ке ти носят море, дългата пуща, болея, дай гири хайдут велко бойлия. Нека да носят море, Manuš vojvoda, че той да ги болею надолу мене. Кой ке ти носит море, тънката сарая, Добър вечер! Имахме честа да слушаме части от ваши откъси на ваши книги в Културния институт в Лондон. Вие казвате, че за да разбереш един народ, трябва да знаеш историята му. Това ли е причината да пишете исторически романи? Да, много. И винаги, когато аз съм пътуващ човек, съм работил като учител в много различни държави и винаги моя цел първото да уча езика, доколкото мога да чета историята. И когато чета историята, започна да коренно да разбирам културата на един народ и да разбирам какво те са преживяли. И българската история
наистина много богата и твърде непозната. И това е. Какво ви доведе в България и казвате, че България е вашата доживотна афера, вашата голяма любов. Къде започва тази любов? Кога започна тази любов? Ами откакто бях в България. Разбира се, преди това е просто от интерес. Съм бил преподавател и в Португалия, който бил фашистка държава тогава, много репресирана, войни навсякъде, терористи, бях разследван от полицията навсякъде, защото бях с дълги коси. В Норвегия беше в някакъв социал-демократически рай и исках все пак за баланс да преживявам нещо комунистическо. Нали? И когато имаше възможност да дойде в България, взех шанса, защото нищо не знаех за България, само че климатът е много хубав, историята е много интересен и много близо до много други интересни места. Но разбира се, когато пристигнах в България и усещах топлината на хората, културата, много интересни неща изникнат и аз се срещнах с голямата ми любов и чух толкова много интересни разкази. Само да седнеш някъде в ресторант, до отворени очи, слушаш фантастични истории. И когато започнеш да четеш българската литература, там са всички, тези разкази. България, може би, най-много обичат разкази върху романи. In Samuel, I discovered the beginnings of a story which Taleb doesn't tell the whole of, because Taleb's story finishes with the death of Samuel. And what overwhelmed me as I read Samuel was how nobody knew anything about the history of Bulgaria outside Bulgaria, and in fact some Bulgarians I met didn't know very much either in detail, because they didn't have access to these kinds of facts. The incredible tragic operatic potential of Bulgarian history. And we just talking about my inspiration as a writer. This was my first inspiration. And this is the Bulgarian dysfunctional family. My books that I wrote. And here we go. Here is a family. Bulgaria, just to put you in the picture. Той подскочи, ахна, намръщи се, изчерви се и най-накрая смотолеви. Диво животно, нали знаеш, забавни, много опасно, особено като го приклещат натясно. Бившият ни президент обичаше да ги отстрелва, но само след като ги опоява. Нали знаеш, когато Ники служил в къс, прекъснат го преди да успее да навлезе отново в ритъм. Кажи ми, що ли човек може да има прозвище Глигана? Чадар ухапа устна, погледна обвиняващо към нашите бодигардове, които забравили за всичко, все още говореха по телефона и после отново се обърна към мен. Чули нещо? Накрая попита той. Аз извадих вестника. Той го грабна, зачете с широко отворени очи, в които личеше любопитство. След няколко минути хвърли вестника. Зрелища за масите беше единственото, което каза. Okay, I want to talk a bit now about exile, encounters, translation, the diaspora. It's a tremendous privilege to live between two languages, both for what you understand and what you think you understand, what you misunderstand. It's a world of imagination. It's very, very exciting. And I have had the privilege to encounter such fantastic Bulgarian literature, which is unfortunately a lot of which has not been readily available to people from other
from English-speaking countries. It's more available in Germany and throughout the Slavonic world, Russia, Serbia, former Yugoslavia. Also, being able to be aware of latest trends too. A large number of writers who are now no longer living in Bulgaria, but who are writing from a Bulgarian point of view. Кратко казано, казвам, че е голяма привилегия да започна да превеждам българската литература, да разбирам богатството на българската литература, за книгите, които писани от българи, които живеят в България, и също книгите, които са писани от българи, които живеят извън България. Това е списък до сега от моя сайт на писатели, които съм превел. This is a list of... yeah. Okay. Those younger members of the audience who don't know about Вечна дружба, up there is the typical sort of hotel wall, but on that hotel wall is Leonid Brezhnev shaking hands with our man Toshko Tolozhivko, and Вечна дружба was friendship forever between the Soviet Union and communist Bulgaria. There was even an even more intimate picture of them kissing quite passionately, and Annie and I felt before we went got Yaverov's blessing, we should take advantage of this historic picture. Okay. I came to Bulgaria in 1977. Това беше годината преди Людмила Живкова да започне да има голямо влияние върху живота в България. The year before Людмила Живкова began to bring in a more open policy for culture in Bulgaria. And it was an interesting time to live in Bulgaria, and I'm very grateful. А вие сте съосновател или съдружник, не знам точно, на едно сдружение в България. Кажете ли повече за това, за отношения между българи и англичани? Да, аз съм член на британския английски съвет, общество, искам да кажа. Една организация създадена преди много години, преди мое присъствие, за да строим по-голямо разбирателство между нашите двете страни, Англия, Великобритания и България. Каква е дейността на това сдружение? Какво? Каква е дейността на това сдружение? Има много дейности. Ние организираме събития тук в Англия, като това, което рекламирах сега. Да говорим за различни интересни въпроси. Ние организираме турове, специални турове за хората, които се интересуват от природа най-вече, и от готвене, и от шиене, дантели, такива неща, птици, насекоми, всякакви неща такива. И също доскоро помогнахме на студенти, български студенти, но сега, че има толкова много студенти, вече не можем с нашите малки възможности да помогнем много с това. Но от друга гледна точка даваме пари за сиропоталищата, правим нещата да помага социални неща в България. Как животът ви в България и опитът ви в България промени вашият характер? Как израснахте като човек?
станах много по със съзнание на обществото и какво обществото може да мисли за мене. В смисъл, че когато си в България, си седнал в сцена, значи хората ти гледат. В Англия може да си анонимен, хората не дават 5 пари за тебе, но в България всички знаят всичко за всички. Нали, това е едно голямо предизвикателство, предимство, може би някъде не, но това е факт в България. Това означава, че няма значение кой политик ще изскочи на сцената, всички ще знаят кой е майка му, кой е баща му, откъде идва, от какво образование има и така нататък. Дето хора от цял свят се срещат и пушат малко спокойствие в главите си. Данчо се намръщи. Беше му трудно да се концентрира. Той помнеше значението на думата роб. Аз също, той посочи към себе си. Можеш да кажеш, че дядо ми е бил роб в Турската империя. Антуан въздъхна, като че ли не искаше да бъде част от този разговор, но Якоб плесна сърце. Ами, значи, брат, ние всички част от някоя империя. Аз от френска, ти от турска, все мъже големи за бутушите си мислят, че могат да скочат в страни на други хора и да нареждат. Той млъкна за малко и се засмя. Ей, ти славянин, да? Славянин и роб. Вече не, Данчо се изправи. Хич нямаше да позволи на този черни да се подиграва на България. Ние отвърлихме нашето робство. Сигурно, господине, сигурно, Яков вдигна ръка. И аз съм сигурен, че сте много по-добре, като се оправите сами в големия свят. Успяхте ли да избегнете тази война? Дано сте успели. Данчо погледна към Антуан, който се превираше от смях. Не успяхме. А какво спечелихте? Нищо. Така работи този свят. Ние всички роби на някого. Зато и аз доволен да градинарствам малко тук за господин Дух. Небето ми дава слънце и дъжда. Господин Дух, той подсилва пода и гледа да не безпокоят, никакви смущения. И ако някои млади дами искат да дойдат тук да помиришат моите растения, аз няма нищо против малко любов от плата. Той махна към любимите растения. Ти обичаш растения, господин българин? Много хубаво и успокояващо. Занеси у дома на твоята дама. Ще видиш как добре ще се държи към тебе. Няма да говори пари, ще говори само любов. Добре? Антон кимна и яко пофейки към далечния край на този тавански парник и се завърна с кафяв клик, който връчи на Данчо. Занеси у дома на твоята дама. Тя знае как да ползва. Не отваряй пред полиция. Те вземат за себе си и не дават разписка. Това е най-добрият вид, по-добър от този, дето го носят в Африка. So it's quite a long drive with continuous restlessness from behind. And so I invented these stories really around our children. And I called them The Bossy Princess and the Seven Scallywags. I mean, the genesis of this story was way before Beyonce. And way before Beyonce quite rightly pointed out that the word bossy being used for this extreme word of abuse for women and young women particularly. However, I think it doesn't detract from the general joy of the story. The story is about a princess that is born to command. She's very efficient, she's very bossy. I can use that word. She likes to command. And into her life, however, as always happens in fairy stories, comes a wicked dragon witch turned into a woman. Преживях това първото в моя блог, нали, който знаеки, че съм под наблюдение, нали. Обаче все пак, като всеки българин, нали, научих да казвам добър ден на всички. Трябваше, нали, да минава инспекцията на лелите, които бяха, нали, настанени пред вратата. Да правя коментари на мои дрехи, нали, дали ризата ми показа или нещо такова. Който
нечувано в Англия. Хората нямат такава смелост. Това ли ви впечатли доста, така като едно голямо впечатление всъщност? Ами, това е хубаво. Всички сме като тайни агенти там, всеки знае всичко за всеки, като тайни агенти, secret agents. Не са secret agents, не. Аз не казвам това. No. Може би в Англия всички са secret agents, защото те са secret. Ти няма да знаеш нищо. Значи в България всичко беше очевидно. Моят въпрос последен към вас е: кой е Творецът във вас? Творецът във вас. Творецът. Who is the creator in you? Творецът? Кой е Творецът? Може да бъде вдъхновение, идея, любов. Ами, не знам. Нещо идва от себе си и не мога да кажа откъде идва. Аз съм човек, който много обича съвпадения. И когато падам по съвпадения, веднага искам или изкочи някакъв стих, или някакъв разказ, или някаква история. И много завися от какво чувам наоколо себе си, особено в България. Има такива разкази, които чуваш в ресторанти, кръчми и така нататък. Благодаря много за времето, което отделихте за нас. Мерси много. И аз много ти благодаря. Slopes, holding the heights against the violence of men. He would not look back towards the shore, where fires and piles of bodies and equipment marked out a field of massacre. Harold began to swim again, hauling his naked body through the tingling cold. For how long had his body been womanless? There was a princess waiting for him in Kiev, but she was just 13 years old enough to sit on a throne, but too young for his bed. He had the wealth now to impress her father. He had the renown, and with the news from the north, he would make her a queen. But still, he yearned for Oslava. Could she consent to be his concubine? How he had held himself in check. That moment in the dark corridor, he'd been so close to just pushing her back on the bed. She wouldn't have screamed, would not have resisted. He should have plucked her. No, it would have been rushed and messy. Better now that everything was settled, to return to the city and make his proposal. Everything must reflect well on his honour. And he could not rid himself of the thought of her spirit. Such a woman should not be forced. She had a fierce boldness.